Приключи. Спри да се обясняваш. Спри да изливаш сърцето си. Щом еди си кой е решил, че ти си злата вещица в историята, кажи си добре. Няма да се навеждаш и да доказваш, че си достатъчно добра, достойна или невинна. Защото истината е, че колкото повече се обясняваш, толкова повече надмощие даваш на някой, който не иска да те чуе. Остави ги. Нека вярват в каквото си искат. Нека казват, че вината е изцяло твоя. Нека да заседнат в своята версия на събитията. Не се защитавай повече. Защото да обясняваш себе си отново и отново няма да донесе спокойствие на душата ти. Това само ще те умори още повече. Защото ако еди си кой му пукаше за теб, щеше да те разбере от първия път. Приключи. Излез от безкрайния кръг на оправдания и дебат. Ако дължиш на някого обяснение, това е на самата теб. Избери спокойствието пред техният шум. Продължи напред, без тежестта на това, постоянно да се опитваш да бъдеш чута от хора, които те разбират погрешно.